Gamma Vision представя лабораторията на Декстър. Пътешествие във времето. Скъпи, не мисля, че ще се получи. Още малко, скъпа. Готово. Видя ли? Казах ти, че ще се справя. Диди! Помощта на масото невратомно протоядро светец ще бъде май! Веднага ми предай протоядрото, мандак! Кой каза това? Аз! Гръмни се, Декстър! Ей, това е идея! Да гръмне Декстър! Да! На ти, Декстър! Чуй ме, мандак! Докато съм жив, ти никога няма да притежаваш невротомното протоядро. Кълна се! Аз се заклевам, че някой ден протоядрото ще бъде мое и ще управлявам света! Заклевам се! 2 пъти! Така, проблемът е решен. Мога да се върна към работата си. Не ми се случат глупости и днес нямам време за теб. Твърде много неща се случиха, така че... Чао, сестричке. Знаеш къде е изхода. Довиждане. Диди, колко пъти трябва да ти казвам да не влизаш в лабораторията ми? Ти не си, Диди. Колко изтезие. Тук сме, за да унищожим онзи, който спаси бъдещето.
Никой робот не може да ме заплашва в собствената ми лаборатория. Дори да идва от бъдещето. Жалки роботчета, пригответе се за среща с създателя си! Лесно. Една група тъпи роботи от бъдещето не може да унищожи гения. Но от друга страна, явно много притеснявам някого, щом си създава толкова главоболие. Да, гледай ти. Декстър. Момчето, което спаси бъдещето. Няма търпение да видя бъдещето. Това ще отнеме време. Чакайте малко. Не е нужно да дочаквам бъдещето. Просто ще скоча старата си машина на времето и раз, бум, тряс. Ще видя какъв герой съм. Така. Да не губим време. Това е доста странно. Прехвърлих се толкова напред в бъдещето, а лабораторията ми си е все същата. Нищо ли не се е променило? И това е различно. Извънземни. Хей, вие тримчата, какво правите в лабораторията ми? Лабораторията ти? Това е командната ни зала. Кой си ти? Какво търсиш тук? Кой е номерът ти? Аз нямам номер. Аз съм Декстър, този, който спаси бъдещето. И живея тук. Нямаш номер, а? Ела с мен? Накъде отива този свят, щом тези без номера могат спокойно да се разхождат из нечия частна собственост? Дано в затвора ти хареса. Полицай 942, с какво мога да помогна? При мен има един без номер. Веднага идваме. Да го хванем, момчета! Декстър, момчето ми понякога трябва да бягаш. Килер, това трябваше да е входна врата. При на място и дигни ръце! Къде е входната врата? Къде е входната врата? Почакайте, чуйте се дали стария ми аварийен изход още е тук? Къде изчезна? Няма го никъде! Явно бъдещето не живея тук. Родителите ми сигурно са се преместили, когато кварталът се е разраснал. Леле, какви готини коли! Само погледнете!
Погледнете бъдещето. Това несъмнено са мои изобретения. Разрешено преминаване, идентифицирай се. Декстър, момчето гений. Номерът ти. Категорите нямам номер. Скенер на ретината. Номер 12, защо не си на работа? На работа? Аз не работя, аз съм момче. Трябва да се върнеш на работното си място. Как да се върна някъде, където никога не съм бил? Правилно! Моето бъдещо аз. Господин робот, изглежда ме водите точно там, където искам да отида. Самото сърце на града, където се извисява небесната ми лаборатория. Обичам бъдещето. Това ли е закуската? Още ли 92? Майчице, закъснявам. Най-добре да се включа. Добро утро, номер 12. Добре дошъл на работа. Леле, бях на косъм. За малко да си навлека големи неприятности. Номер 12. Да, сър. За малко да закъсееш днес. Но... Веднага се ви в офиса ми. Очаквате. За малко да закъснееш пак. Колко жал? На този свят има два типа хора, номер 12. Има такива, които се трудят неуморно, за да издържат семейството си. Които са готови на всичко, за един къщи хляб. Но има и силни, могъщи хора, които живеят в лукс, какъвто другите не могат дори да си представят. Но ти, номер 12, не си нито от едните, нито от другите. Ти! Върни се! Какво си мислиш, че правиш? Това не е небесната ми лаборатория? Мандак! Дами и господа, извинете за прекъсването. Кани ви да присъствате на линчуването на номер 12, който за малко не закъсня за работа. И така, преди да започнем, ще кажеш нещо своя защита? Може ли малко по-спънки? Не. Пожелай нещо. Номер 12? Номер 12? Номер 12? Да, това съм аз. Отсъствието ви е отбелязано и ще се приспада от заплатата ви. Ти! Не, моля ви, не ме наранявайте. За това ли дойдох в бъдещето?
Не чувам никакво печатане, номер 12. Аз не се учител ми, трябва да наваксам с графика. Човече, как можеш да позволяваш на този тапак мандарк да те тормози? Нямам представа си какво говориш. Първи си, моля те. Знаеш ли, любопитно ми е за една нощ ли стана такъв мухлю или процесът беше постепенен? О, винаги съм бил такъв. Грешка! Това негодник с огромна глава все още не ме е победил, но... Ти се боиш дори от гласа му. Пиши! Виждаш ли? Засипал си всичко, което бях постигнал. Всичко! Не знам кой си ти, но си върви. Не знаеш кой съм аз ли? Не знаеш кой съм? Прекусих времето и пространството, за да се срещнем, а ти не можеш да разпознаеш собствената си плът и кръв? Какво? Да, аз съм ти. Не може да бъде. Може ли? Пиши! Съжалявам, ще ми се да си поговорим, но имам много работа. Че какво може да е по-важно от това да разговаряш със самия себе си? Надявам се, знаеш, че работата ми тук е много важна. Аз проектирам тези кабинки. Не мога да повярвам. Някой изпраща роботи назад във времето, за да ме унищожи, защото съм спасил бъдещето. Реших да дойда в бъдещето, за да видя какъв герой съм и какво откривам. Тук теб. Едно жалко подобие на Декстър. Гледай ти, твоето ядрото. Какво е това? Създаване на използваеми невротони, произвеждаш неограничено електричество, електронно манипулиране на материята, централизирано невротомно разпространяване на информация. Това са страхотни идеи! Не, това е нищо. Трябва да видиш дизайна на новите клетки. 10 на 10 са. Да, увеличих размера на клетката с 1 метър. Ти лупи си? Тези планове могат да променят бъдещето. В крайна сметка ти си истинският Декстър. Спри да пишеш. Казвам да спреш. Ти не си обикновен работник, приятелю. Не си просто номер. Ти си гений. Ти имаш име. Казваш се 12. Не, как е името ти? Ами, 12? Не, кажи ми името си. Декстър. Повтори. Декстър. Пак. Декстър. Декстър име на лъв, на тигър, на мечка. О, Боже! Сега да се отправим към бъдещето, за да видим какви герои сме. Иши! Номер 12! Майки се мила, бъдещето. Нямам търпение. Мисля, че ще повърна. Изглежда лабораторията ми е същата, каквато си беше. Това е странно. Забрави колко мразя пътуването във времето. Изглежда се намираме във вътрешността на огромен кристал. Сериозно. Помощ! Трябва да изляза! Искам навън! Пуснете ме, става тъмно! Помощ! Вода! Вече сме навън.
Старите ми неща са подредени като в музей. Леле, гигантският Декстър робот. Човече, с това приятелчето сме имали доста приключения. Какво е това? Гадост, стиропор? Не съм правил гигантския Декстър робот от стиропор. Това не е достоверно представяне на гения на Декстър. Това тук е боклук. Боклук! Ей, каква е тази шумотевица? Мандърк? Пиша! Знам, че ти си Декстър. Не мисли, че съм забравил какво ми причини. Ще те пипна, Декстър. Какво правиш? Пиша! Влеза малко и се огледай. От Мандърк не е останало нищо, освен скапания му мозък. Чухте? Скапан мозък, много смешно. Интересно ми е за какво ли е загубил главата си Мандърк? И това чух. Предупреждавам те. Какво ще направиш? Ще измислиш нещо лошо? Приближи се и ще ти покажа. Един ден ще се изправя на крака и ще те съсипя, Декстър. Каква е тази вява? Кой е отговорен за всичко това? О, небеса! Кой е направил това? Кой? Кой би искал да унищожи наследството на нашия почитан и всемогъщ лидер Декстър? Аз бих. Боже милостиви, това сте вие! И двамата сте вие! Поздрав за всемогъщия Декстър! Най-сетне доказателство. Млади последователи, прекратите веднага това кланяне и ни осигури някакъв бърз транспорт. Трябва спешно да видим своето бъдещо аз, великият и всемогъщ Декстър! Да, велики, разбира се, веднага. Мисловният трансфер започва след 3, 2, 1... Страхотно! Какво е това? Телетронно задвижван балонен транспорт. Телетронно задвижван? Да, просто трябва да си помислите нещо и хоп, материята се трансформира. Кой е направил това изобретение? Вие, разбира се, т.е. бъдещото ви аз. Казах ти, че идеите ти са гениални. Господа, добре дошли във вашето бъдеще. Добре дошли в Декстопия. Благодарение на изобретяването на невротомното протоядро, цялото ви познание за науката и технологията се предава свободно от вашия мозък към мозъците на всички жители, които носят трансферен приемник. В резултат на това се постига универсална мъдрост, мир и хармония. Казах ти! Стигнахме! Това е централният невротомен стълб за информационно и енергийно разпределение. Аз съм до тук. Нататък могат да продължат само великите. Успех! Същият е като в проекта. Всичко работи благодарение на протоядрото. А ние трябва да сме горе и да ръководим шоуто. Не вярвах, че е възможно. Но очевидно съм по-гениален, отколкото си мисля. Влизаме ли? Кой се осмелява да безпокои великият и всемогъщ Декстър, докато разпространява знанията си по света? Ние сме Декстър от миналото. Дойдохме тук, за да научим как сме спасили бъдещето, дарявайки познанието си. Да, Ровери, не знаех, че имам рожден ден. Сега слизам. Кой е сложил тези стълби тук? Краката ми!
Здравейте! Здрасти! Здравей! Здравей! Ей! Какво? Здравей! Здрасти! Здравей! Спрете! Кой? Какво? Здравей! Здрасти! Спрете! Какво? Здравей! Здрасти! Ей! Спрете! Какво? Здравей! Здрасти! А? Здрасти! Здрасти! Какво? Спрете! Да, за ми подаръците. Ние сме подаръците. Ние сме ти, не ли позна? Така ли? Да, ти си нас. Така ли? Да си човечеството. Така ли? Не си ли спомняш? Какво да помня? Как си го направил? Кое? Как спаси бъдещето? Спасих ли го? Да, спомняш ли си? Светът има голям проблем. Да! Светът се нуждае от герой. Да! И само един човек може да свърши работата. Да! Само един човек е достатъчно умен. Да! Човек, който притежава сила, технология и безгранична смелост. Този човек е... Да! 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 Ние. Да! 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 Помняш ли си? Не! Очевидно можем да направим само едно. Трябва да се върнем назад във времето до момента на нашият триумф, за да видим лично какви невероятни герои сме. Да! Леле, мале, нямам търпение да видя какъв герой съм. Хайде, побързайте! Да не губим време. По-живо, това ще бъде жестоко! Безсърдечно! Той няма да идва. Мачице мила! Мислиш ли, че можеш да се движиш по-бързо? Да мисля, че мога. Така, добре, още малко, почти се качих. Още малко. Благодаря, Били. Героизъм, идваме! Леле, какво е станало в лабораторията? Тук сякаш е паднала бомба. Виж, старчето намери изход. Добре, че някои от нас още са в час. Ей, старче, към мансардата, по-живо! Тръгваме към 13-тият етаж. Дръжте, почти стигнахме. Какво е станало със света този път? Чака се е паднала бомба. Тази гледка напомня ли ти нещо? Тази ли? Не. Там има хора. Да идем при тях. Геронимо! Хайде, да видим дали някой от тези селени може да ни каже какво става. Видете ме, добри човече. Имате ли представа къде се намираме и което е по-важно? Коя година е? Някой знае ли? Страхотно! Всички наоколо ли са си изгубили ума? Хайде, огънче, покажи се! Какво се е случило тук? Какво ви става, бе, хора? Какво се опитваш да направиш? Аз искам от дървото да излезе огън. Добре, отдръпни се и гледай внимателно. Господари, науката е забранена. Запалва ръчево на престъпление. Машина!
Жените на господаря! Браво, умнико! Сега никога няма да разберем какви герои сме били, защото ще ни стъпелят. Нека има огън за всички! Видяхте ли? Казах ви, че в бъдещето ще бъдем страхотни. Видяхте ли тези движения? И гаечният ключ, мускулите, средата, кубето. Какво е станало тук? Декстър, ти си върхът. Сега си точно такъв, какъвто винаги съм искал да бъда. Декстъровци? Да. Отидох в бъдещето, защото тук ще съм... Тоест, че ние сме спасили света, но те не можаха да си спомнят, за това се върнахме назад във времето, за да открием те. Беше страхотно. Пътуване във времето? Момчета, трябва да ви изясня някои неща. Да, например, какво е станало със света? И кой е този господар, дето забранява науката? Мандарк. Мандарк? Преди много луни Мандарк и аз бяхме наети от корпорацията, за да разработим технологии, които да подобрят бъдещето. Естествено, докато моят гений създаваше фонтан от блестящи идеи, не толкова талантливият Мандарк ставаше все по-завистлив. Започна да краде изобретенията ми и да ги представя като свои, както ти може би си спомняш. Той скоро спечели благоразположението на ръководството и бързо се издигна в иерархията. След това един умело изигран подъл ход направи Мандарк президент на корпорацията. Тогава настъпи ерата на мрака. Най-ценното ми изобретение, невротомното протоядро, попадна в ръцете на Мандарк. Мили Боже, оставихме протоядрото в кабинката ми. Мандарк се опита да използва мощта на ядрото, но некомпетентният глупак обърнал положителния енергиен поток. Отрицателната енергия на ядрото започна да уврежда вече изкривеното му съзнание, правейки по-откачен от когато и да било. Не можех да търпя повече. За да избягам от това извращение на науката, се скрих дълбоко под земята. Започнах да копая тунел извън кулата на Мандарк. Години наред проправях пътя си към свободата. Но докато съм копаял, отрицателната невротомна енергия сковала съзнанието на хората по света, позволявайки на Мандарк да се докопа до всяка технология, използвана от обществото. Той буквално протегнал ръка и помел света, заграбвайки цялото познание за себе си. Когато излязох на повърхността, светът беше разрушен и оглупял. Направих каквото можах, за да помогна, но срещу многобройните роботи на господаря, които налагаха повсеместен терор, това беше по-скоро битка за оцеляване. Не се отчаивай. Открихме лабораторията и можем да помогнем. Лабораторията? Мислех, че е изгубена завинаги. Но сега с нейна помощ и моят гений, умножен 4-кратно, подтисническата империя на господаря е обречена на гибел. Да! Към лабораторията!
Искам да се възползвам от възможността да потупам себе си по рамото. Господа, за поредния ни голям успех! Утре ще щурмуваме замъка! Ваше велико господарство, сензорите засичат нахлуване на бронирана бойна машина. Какво? Ключи екрана! Как е възможно? Науката е забранена за всички. Само аз имам познанията да конструирам, освен ако приближи. Увеличи! Декстър и Декстър! Това е невъзможно! Старият ми брат не само се е върнал мистериозно, но явно му помагат и двойниците му от други времена. Няма значение, нека дойдат. И аз имам няколко изненади. Замъкът на Мандърк е зад следващия хребет. Това е, момчета. Атакуваме! Механичните ти играчки са победени. Сега сме само ти и аз. Аз и аз. Декстър, да не смяташ, че като очетвориш умствената си мощ ще ме победиш? Нека изравним силите. Да, това се казва среща. Среща друг път. Искам си просто ядрото, ненаситен мошенник такъв. Никога!
Махия! Ты! Да достигнем контролния панел и да направим невротомния поток положителен, когато ядрото ще заработи нормално и ще сложи край на цепеняващия ужас, налаган от Макдарк. Аз го откраднах! Ядрото е мое! Защо мислите стигнах до тук? Давай, Декстер! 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 Go, Dexter, go! Диди! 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 Диди? Ей, какво прави това копче? Помних си! Диди беше тази, която спаси бъдещето! Какво? Няма начин! Направи го току-що? Исках аз да съм този, който спасява бъдещето. Ах, това момиче! Как смее да си играе с бъдещето ми? Да, си дадем урок. Тази малка пакостница. Ще я научим веднъж да винаги!
Това ти унищожете тази, която спаси бъдещето. Те ще се погрижат след Диди. Изглежда бъдещето вече е спасено. Имам доста да разчистам, но с позитивния поток на ядрото всичко ще се нареди прекрасно. В такъв случай време да се върнем в собственото си време. С Богом, Декстър! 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 С Богом, Били! Не беше точно това, което очаквах, но признавам, че в бъдещето не е никак лошо. Един момент. Тук още се бие с онези роботи. Какво става? Това са роботите, които току-що изпратих да хванат Диди, или които ще изпратя някой ден, а сега ще ги унищожа преди изобщо да реша да пътувам в бъдещето. Това означава, че когато съм се върнал назад, съм се върнал много преди да замина, което означава, че би трябвало да знам, че те са... Забравете! Скокът във времето ми се отразил зле. Гледахте Лабораторията на Декстър, представен от Диема Vision. Ролите озвучиха артистите Лиза Шопова, Ани Василева, Емил Емилов, Здравко Методиев, Димитър Иванчев. Преводач Бисер Пачев. Тон режисьор Иво Игнатов. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.